Здравейте хора, аз съм HackerBG и тук е никой освен мен. Продължаваме с епизодите в оцеляването. И да, когато извън камера, когато не снимах, реших малко да поиграя, за да се направя това и онова там, и ето това. И там имам още Sugarcane, между другото. Имам ето този лък, за да си направя и лъка. Да. Оцелих ето там. И зад мен гръмна един крипър. И общо взето ми разруши това. И сега къща не е по-различно, но всичко си е. Само гръмна е това, но то не беше голямо. Да, направих си и това. Трябваше да взимам от ето тези тук. И ето яко мисля на... Да, мисля, че трябва да убирам Sugarcane. Първо ще лягам да спим, защото не искам нещо да ми изкочи, въпреки че аз не знам дали съм си пуснал difficulty-то. Не съм. Няма да го пускам горе, защото ако ми гръмне отново, аз ще типна. Да, много е пораснало, както го засадих. Аз нямам нужда такова. Просто... 27. Между другото бих Witch ми даде Instant Health. Да, ето този слаб го търсих. И къде да го сложа? Така, тук ще го сложа. Малко искам. Ако някога не фаща, ще... Ако падна... Да, ако знае ли някой като Anonymous BG Pitcher и от тези Alex Malex, не HG, само Alex Malex, не знам на какъв език се води, Anonymous BG Pitcher и някой от тези ютубери, може да напишете коментарите отдолу. Винаги съм там. Мисля, винаги чета коментарите. Защото искам да разбера какво и как. И дали ги познавате. Защото ако ги познавате, или примерно ако сте приятели, защото аз познавам много хора, които са му приятели, то няма да казвам откъде, защото нямам право да казвам откъде. В смисъл, нямам право да казвам на... Всъщност имам право да казвам, нямам право да казвам как се казва. Просто това казвам, че той е от Първомай. Аз съм от Пловдив, просто ходя у баба на гости. Да, и
Общо взето имам бая стон и не знам какво да го правя, това ще оставя да стана 10. Ще взема този шугар и там може да е порасна. Да, ако се чудите и видите някакви останки, няма да бивам кони, ще убия само прасетата. А коня ще го потомя. Чакай, докато ще трябва тук. Бързо, докато тук напред. Ще зарежем това. Имам конче. Между трябва да си направя една лодка. Да, в момента съм на море, затова може да чуете някой да викат и тем подобни. Вот тука. Браво. Прихраните сами, доколкото знам. Не ама те моркови ядяха, нали? Ако са ядели морков, ще е много хубаво. Моля те, ще нямам уит. Няма къде да намеря. Сигурно си има, защото имам честа майка. Не мога да намеря да направя. Имам бон мил, между другото. Имам бон. Може да си направя бон мил. Не трябва да намеря. Кажи ми. Yes. Чакай, бе, искам се. Мисля, че ме обича, затова ще го заведа с мене. Ще го заключа. Въпреки, че много искам куче, но имам кон сега. Ще имам кон, куче и котка. Това ще имам. Да, ще трябва да обикалям много за това. Къде си? Добре, тук си. Ще трябва да обикалям много за кучето и за котката, за това. Просто ще да конче. Ще влезне. Да, не знам как трябва да ще кръстя клипа. Може да го кръстя. Имаме кон. Или нови промени. Да, той не може да минава. Това всъщност може. Не. Чакай. Не. Къде си е лодка? Лодка, склещи ли са? Идваш ли? Браво на теб. Идвай, бе! Това е това блока, не идва. Чакай сега, ще трябва да направим ти да можеш да минаваш. Ела сега, къде си?
Идвай. Ох, идвай. Идвай с мене. Къде си? Иха! Ела тука. Боже мили Господи. Ами добре, като не искаш да идваш, не идвай. Идваш, Аз ще помогна да скочиш тук. Да дойдеш с мене до тук. Откъдето после ще се качиш. Идваш ли или да те оставя? Оставям те, аз нямам никакъв проблем. Ехо, виждаш ли ма? Ела тука, бе! Нагоре. Нагоре. Ти искаш нагоре, имаш нагоре. Еба си. Влезни тука. Ео. Влезни тука. Ео, влезни тука. Влизай, бе. А то тук ли е или не? Гледаш ли ма? Аре сега, ела с мен. Идваш ли? Ела тука, бе! Има малко, че сега влезти тук. И чакай. Не бе, ела тука. Ела тука. Тука не си. Бързо, бе. И вече да иска не може. Нищо. Това е Майнкрафт, тебе не те вълнува. Ела, че тука. Тука стои, така. Да. И... Това беше от много хора и до скоро. Ако ви харесва клипа, лекнете го. Ако не ви, знаете какво. И абонирайте за мен и до скоро.